Добър вечер! На 7 април вие сте с централната информационна емисия новини на телевизия Черноморе. Аз съм Александър Йорданов. Днес Православната църква чества Велика събота, последния ден от Страстната седмица, предшестващ Възкресение Христово. Църквата прославя Велика събота като най-благословения седми ден. Тази вечер службите във всички храмове започват в 23:30. Във Варна благодатният огън ще бъде посрещнат пред катедралата около 21:30. На Велика събота отбелязваме погребението на Иисус Христос, както и слизането на Спасителя в царството на тъмнината, ада. По обичая на юдеите, Йосеф и Никодим снели пречистото тяло Господне от кръста, обвели го в пелени с благовония и го положили в нов каменен гроб в Йосифовата градина, която се намирала недалеч от Голгота. Църквата прославя Велика събота като най-благословения седми ден, защото това е денят, когато Словото Божие лежи в гроба като мъртъв човек, но в същото време спасява света и отваря гробовете. Днес е ден на мълчание, в който ние хубаво да размислим относно това как ние живеем, дали имаме надежда на възкресение. Защото ако човек вярва в възкресение от мъртвите, би трябвало изцяло да му се промени целия мироглед, цялото му отношение към живота, е дори и самочувствието, за разлика от човек, който не вярва във възкресението. Църковното богослужение започва рано сутрин. Последните съботни песнопения се сливат с възкресните и тържественото Христос Воскресе. Тази вечер навсякъде всички храмови служащи започне малко преди 12 часа, защото точно в 24 часа се провъзгласява най-голямата вест, която човек е получил в този свят, че Христос е възкръснал от мъртвите, и с това за всички вярващи и невярващи дори се отварят вратата към вечността. И тази година Варна ще вземе благодатния огън от Румъния. През последните години огънят пристига тук от Гюргево чрез Румънската православна църква, за да стане това по-бързо и в полунощ богослужението да започне на време. Огънят пристига малко преди започването на богослужението и ние имаме възможност спокойно да го преподадем на всички хора, и той си остава в храма целогодишно. Поддържа се колкото е възможно, за да може хора, които и желаят след празника, след Светлата седмица, да си го набавят. Очаква се благодатният огън да бъде пред катедралния храм Свето Успение Богородично около 21:30. Безплатни автобуси ще има тази нощ във Варна по повод тържествената пасхална великденска служба в катедралния храм Свето Успение Богородично. Автобусните линии 17, 22 и 31, както и тролейбусните 82 и 83, ще се движат в извънредни часове. Повече подробности може да видите в сервизната ни информация веднага след прогнозата за времето. А благодатният огън по-рано днес слезе от небето в църквата на Божий гроб. От свеща на патриарха на Йерусалим Теофил III вярващите запалиха своите свещи и огънят се разпространи в целия храм. Слизането на благодатния огън става всяка година в съботата преди неделята на Възкресение Христово. Благодатният огън слезе днес в храма Възкресение Христово в Йерусалим. Запалването на благодатния огън стана в параклиса на Божий гроб. Събитието беше предшествено от неколкочасови молитви на хиляди хора. От свеща на патриарха на Йерусалим Теофил III, вярващите запалиха своите свещи и огънът се разпространи в целия храм. Вярващите приветстваха слизането на благодатния огън с думите «Христос Воскресе, воистина Воскресе» на различни езици. Божи гроб е главна светиня за християнския свят. Смята се, че е разположен на мястото, където според Светото Писание е разпънат, погребан и след това възкръсва Иисус Христос. Той е открит от пратеници на римски император Константин 3 века след разпъването на Христос. Слизането на благодатния огън става всяка година в съботата преди неделята на Възкресение Христово. Според старо поверие, ако благодатният огън не слезе на Велика събота, това ще е последният ден на човечеството. Храмът на Божи гроб ще бъде разрушен и ще настъпи второто пришествие.
Към другите новини, 1600 литра сурово краве мляко с влошено качество са открили народния пазар при внезапни проверки съвместни екипи от Българската агенция за безопасността на храните, Министерството на земеделието, храните и горите и Националната агенция за приходите. Млякото е от гръцки ферми. Лабораторните анализи са показали, че съдържанието на общия брой микроорганизми е над пределно допустимите норми. В съответствие с изискванията на Европейския регламент, млякото е насочено за преработка в българско предприятие, където ще се произведат млечни продукти, сирене и кашкавал с период на зреене най-малко 60 дни. Проверките на терен продължават, съобщават още от Българската агенция по безопасност на храните. А днес отбелязваме Световния ден на здравето. Той се чества от 1950 година, а датата 7 април е избрана с основаването на Световната здравна организация през 1948. В България датата се отбелязва като Ден на здравния работник от 1964 година. Мотото на Световния ден на здравето за тази година е общо здравно покритие за всеки и навсякъде. Днес празнуват и всички здравни работници, лекари, медицински сестри, фармацевти. Призивът на Световната здравна организация към всички лидери по света е да създадат подходящи условия, така че всеки да има достъп до качествено здравно обслужване. Министърът на здравеопазването на България Кирил Ананиев поздрави здравните работници и поиска от тях съдействие за осъществяване на реформата в системата тази година и търпение, за да може качествено и трайно да се преструктурира тя. В поздравителния адрес Кирил Ананиев казва още, че тази година е много важна, за да може през следващата фокусът да е върху качеството на услугата, а не върху цифрите срещу нея. Цените на недвижимите имоти у нас се повишават с около 10% на година и достигат нереално високи стойности. Това коментира за телевизия Черноморе консултантът и анализатор Илиян Койчев. Тази тенденция се наблюдава и във Варна, като до 2 години може да достигне тревожни нива. Между 8 и 10% повишение в цените се наблюдава всяка година на пазара на недвижимите имоти у нас. Според консултанта Илиян Койчев, тази тенденция се дължи на повишеното търсене, но се получава и така наречения балон. Цените са нереално високи. Това се наблюдава главно в големите градове Варна, София и Пловдив, но вече започва да обхваща и други градове. Увеличените цени като цяло са обусловени на първо място от разюзданото кредитиране, което се наблюдава в последните няколко години, след като може в период от 3-4 години банките бяха вързали кесиите, образно казано, последствие и поради паднати лихвени проценти от Европейската централна банка, кредитирането се отпусна рязко и инвеститорите започнаха да търсят инвестиции в имоти. Един от факторите е фалита на корпоративна търговска банка. Хората започнаха да търсят начини да вложат спестяванията си, коментира Койчев. Според него в обществото няма достатъчно финансова грамотност и затова не се използват алтернативните финансови инструменти, като акции и облигации. Според мен хората действат по-скоро емоционално и бързат, тъй като самия брокерски бранш налага тезата, че цените ще растат и ще растат все още повече и затова те трябва да купят сега, за да не купят после на по-висока цена. И така хората прибързват и инвестират капитали, но според мен по-скоро необмислено. С около 10% годишно се повишава цената на имотите във Варна, а средната работна заплата в града следва това повишение. Според Илиян Койчев обаче до 2 години това ще се промени и ръста в цените на имотите ще надвиши този на заплатите, което е много тревожна тенденция. Започнала е вълна на размисъл в много частни инвеститори у нас, които са осъзнали, че настоящите цени са прекалено високи и в момента се опитват да минимализират загубите си, каза още Койчев. 424 лева. Това ще е средната пенсия в България до 3 години. Поне такива са очакванията според средносрочната бюджетна прогноза. Минималната работна заплата ще достигне 650 лева през 2021 година. Подробностите. Средната пенсия ще стигне 424 лева и 18 стотинки през 2021 година. Това се посочва в средносрочната бюджетна прогноза за следващите 3 години на Финансовото министерство.
Тази година възрастните хора ще получават средно 350 лева, а сумата ще нараства на малки стъпки. Максималната пенсия 910 лева, до година ще достигне 1040 лева и няма да се променя до 2021 година. Минималната пенсия също ще се покачва с около 4% на година. Минималната работна заплата пък ще расте с по 40-50 лева на година и през 2021 ще достигне 650 лева. Финансовото министерство декларира, че ще има предвидимост на данъчната политика и ще бъдат запазени ниските данъчни ставки за преките данъци, широка данъчна основа и малко наброй данъчни преференции. Близо 100 милиона лева ще бъдат инвестирани в горите през тази година. Това става ясно от отговор на министъра на земеделието Румен Порожанов на депутатски въпрос. Основната част от средствата ще се използват за строителство и ремонт на пътища, а за залесяване се предвиждат 7 милиона лева. През тази година са планирани разходи от 96 милиона и 500 хиляди лева от фонд инвестиции в горите. Това става ясно от писмен отговор на министъра на земеделието Румен Порожанов. Документът е публикуван от деловодството на Народното събрание. Средствата, събирани в този фонд, са целеви и се харчат основно за залесяване, пътна инфраструктура и закупуване на горски терени, уточнява още Порожанов. Той посочва, че през тази година 6-те държавни горски предприятия ще разходят парите основно за строителство и ремонт на горски пътища и транспортно-техническа инфраструктура. 86 милиона и 600 хиляди лева. За планиране на пътища ще бъдат отпуснати 1 милион и 400 хиляди лева, а за укрепващи съоръжения 1 милион и 300 хиляди. От справката е видно още, че за залесяване са предвидени общо 7 милиона лева. Към новините от света, камион е блъснал група хора в стария град на Мюнстер. Германските медии съобщават за 3 убити и близо 30 ранени по време на инцидента. Полицията потвърждава за жертви и ранени, но за сега не потвърждава конкретният им брой. По първоначална информация става дума за умишлена атака, не за нещастен случай. На място са изпратени екипи на пожарната, спешна помощ и полицията. Част от стария град е блокирана за движение. Според неофициални източници, шофьорът на камиона се е самоубил. По план в събота след обед е трябвало да се проведе демонстрация на 1500 кюрди в центъра на Мюнстер. За сега няма данни дали атаката има нещо общо с подготвеното събитие, но се очаква митингът да бъде отменен заради извънредната ситуация в града. Още новини от света вижте в следващата хроника. Премиерът Виктор Орбан каза, че парламентарните избори в Унгария утре са съдбоносни, защото унгарците могат да отвоюват своята страна. Искат отново да ви отнемат родината, каза Орбан на митинг на неговата партия Фидес. Партии, които служат на чужди интереси и политици, които платени от чужбина, искат да управляват и да превърнат Унгария в имигрантска страна, продължи премиерът. Социологическите анкети сочат, че съюзът между Фидес и Християн-демократическата народна партия ще спечели изборите. Ако опозицията спечели, предупреди Орбан, 10 000 мигранти ще бъдат преселени в Унгария от други страни в Европейския съюз. 14 души загинаха в катастрофа между автобус и камион с полуремарке в Канада. В автобуса са пътували състезателите от младежки отбор по хокей на лед, които отивали на турнир. Ранени са 14 души, от които 3 са в тежко състояние. Катастрофата е станала на второстепенен път в провинция Саскачеван в Западна Канада. Канадският премиер Джастин Трюдо поднесе своите съболезнования. Жертвите на протестите в ивицата Газа от вчера станаха 9, след като тази сутрин един журналист почина от раните си. Протестите и сблъсъците с израелската полиция започнаха миналата седмица. От тогава са загинали най-малко 30 души, а само вчера ранените са над 1000. Организираните от Хамас шествия бяха наречени Великия марш на завръщането. Кулминацията им се очаква да бъде на 15 май, когато е основана държавата Израел. Този ден се отбелязва като денят на катастрофата, Накба, когато палестинците са прогонени от домовете си. Екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 с вътрешни 121 и 117, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Разделяме се, останете с програмата на телевизия Черно море и спокойно посрещане на Възкресение Христово!